Европейската комисия представи тази седмица 2 нови стратегии за изкуствен интелект, за промишлеността и науката. Това е добър повод да поговорим за бурното развитие на тази технология и използването на AI от бизнеса. Включваме Петър Иванов, бизнес-консултант, мотивационен лектор и бестселинг автор. Добро утро! Добро утро! Благодаря, че се присъединявате към нас, господин Иванов. Кажете първо, какво е мнението ви за тези 2 нови стратегии за изкуствен интелект на Европейската комисия? И има ли риск да бъде последван тези стратегии, да последват регламента за изкуствения интелект, който беше приет, знаете, и който така много негативни коментари и мнения се чуха, че задушава развитието на тази технология до известна степен в Европейския съюз? Значи, според мен, навременен е този акт. Вече как ще го реализираме като Европейски съюз и как отделните страни ще координират, ще видим. Европа се опитва, те казват, Америка иновира, в смисъл създава нови неща, Китай копира, а Европа регулира. И в изкуствения интелект тази схема се повтори и Европа за първия път излезе с този акт и закон, който регулира изкуствения интелект, който, разбира се, забавя леко неговото развитие. Сега този нов акт, който има 2 ръце, се опитва да стимулира развитието, въпреки регулативната рамка, която Европа, за разлика от всички други континенти, първа проектира и вече тя влиза в сила. Нали, тя има две страни, има този нов акт. Единият е да се стимулира използването на изкуствен интелект в бизнеса, а другия е в науката. И се създават такива, понеже не могат по-отделно да бъдат да се реализира изкуствения интелект, има нужда от множество отделни играчи да си подадат ръка. В случая, нали, класическите са бизнес, академия, правителствени организации и гражданското общество. И този нов акт има и такава страна, нали, той няколко изпълнителни органа има и един е този алианс, в който тези играчи, които аз споменах, ще бъдат ще работят заедно. Сега, това, което риска да бъде задушено, нали, изказаха си на Бош един такъв от висшите ръководители, каза, че Европа има опасност да се задуши от собствените си регулативни мерки. От друга страна, всички знаем, че риска е голям, ако изкуственият интелект бъде съвсем нерегулиран и оставен на само себе си, би могъл да унищожи човечеството, нали, казано в най-краен вариант. В този смисъл е добре системите, които и погазват човешките права и биха могли да вземат собствени решения без никаква човешка намеса, да бъдат регулирани. В този смисъл ролята на Европа е така достойна и благородна. Това, което мен леко ме притеснява в риска, е, че в момента, за да бъде използван изкуствен интелект много активно и да носи истински ползи както на науката, така и да имаме пробив в науката или бизнеса да може да реализира големи ползи и голяма стойност, нещата опират до голяма степен до изчислителна мощ. Нали, така се оказва, че тези frontier models, които са водещите, както ChatGPT, Gemini, които са тренирани на огромни масиви от данни, сега идва ерата на агентите, в които изкуственият интелект не само ни дава съвети и отговори, но може и да прави за нас неща. Това покачва експоненциално нуждата от изчислителна мощ, за да могат тия агенти да реализират и да върнат отговора. И в момента огромната битка е за създаване на тези големи глобални изчислителни центрове, които ще могат да поемат тези нарастващи и то скокообразно нарастващи нужди за изчислителна мощ. А това струва много пари. Значи Европа в този акт планира да даде 600 милиона евро от програмата Хоризонти, само за справка, и смятат да стигнат до 3 милиарда евро. Само Мета, нали, зад Фейсбук, компанията планира да инвестира 600 милиарда, значи 200 пъти повече от Европа, една частна фирма. Подобни инвестиции подготвя Елън Мъск и вече ги прави. Значи тук Европа може да се окаже, а Европа има финанси, нали, има мощни бизнеси, че просто трябва да се бръкне по-дълбоко, защото това може да се окаже критично. Разбира се, винаги имаме технология. Да. Идва ерата на AI агентите, казахте.
С вас сме коментирали тази тема. Още миналата година се появиха прогнози, че 2025 година ще бъде годината на AI агентите. Явно се случва това. Къде най-бързо навлизат? В кои области, в кои бизнеси, сектори и бизнес процеси навлизат най-бързо AI агентите? Най-бързо навлизат в бизнеса, но от моите наблюдения, аз пътувам доста така по света и работя с фирми от различен характер. До голяма степен, 90% от бизнеса, те казват, че 70% не трябва и така нататък, но специално агентите не влизат достатъчно бързо. Една част, малка част от бизнесите ги използват изключително много и генерират големи предимства за себе си. По-голямата част от бизнеса все още не знае за техните възможности. А на практика те са просто на една ръка разстояние. Много лесно и в ChatGPT могат да се генерират агенти, които да вършат чудесни неща, да ни симулират. Да речем, ще дам един пример. Големите фирми дават големи пари при маркетинг ресърч за така наречените фокус групи. Когато има нов продукт, те събират хора от различни социални групи, за да дадат обратна връзка за продукта. В момента тези агенти само за буквално минути могат да бъдат конфигурирани и да влезят в обувките на каквато си искаме социална група и да ни дадат обратна връзка, макар и дигитална, за даден продукт, емоционално и така нататък. Просто има изключително много приложения и в маркетинга, и в планиране и оптимизиране на операции, и в реално време да се реалокират ресурси, което в сегашната глобална геополитика, така наречената supply chain, много често е подложена на изпитания, начина по който ние доставяме всички суровини и продукти, за да създадем друг продукт. Това изкуствен интелект може да го прави, не само да ни дава съвети и оптимира, но да го прави в реално време. И както казах, малцина фирми го използват изключително много. За повечето просто има нужда да им бъдат отворени очите, казано. Служа се с малко по-такива метафори, надявам се, че не съм твърде. Да. Не сте, а все повече се говори, че бъдещето е на това AI агентите да работят заедно в мрежа, в синхрон, да си взаимодействат, както тези агенти, които са вътре в една организация, така и между агенти от различни организации. Вашия коментар, случва ли се това вече? Появяват ли се първите пионери в това? Случва се, да. Значи много лесно е да ги накараме агентите да говорят един с друг. Както казах, в ChatGPT, генерирайки си тези персонализирани агенти, можем много лесно да ги накарам да се говорят един с друг. Ако един е специалист по маркетинг и той може да симулира отделните социални групи и да дава обратна връзка, другия може да е като един голям консултант, както McKinsey са популярна огромна консултантска компания, която взима огромни хонорари. На базата на обратната връзка от клиентите, той да генерира решения и стратегии и методи. И буквално с един mark, както го слагаме при имейл адреса, бихме могли от единия агент да се обърнем в другия. Отделно различните модалности на огромен скок направи от глас към текст приложенията на изкуствен интелект. Той много добре разбира гласове, различни акценти на всякакви езици и в този смисъл ние можем в свободна реч да изискваме от изкуствения интелект тези промптове, които преди пишехме, просто да ги изкажем. И когато ние ги изказваме, се оказва, че различни части от мозъка работят, бихме могли да бъдем много по-креативни и много по-уверени. Ако почнем да пишем, ние филтрираме и процесът се забавя. Тази модалност с гласа даде нови възможности за използване и хората го използват по по-креативен начин. И оттам насетне ние можем да си говорим с изкуствения интелект и той да влиза в различни роли в реално време. Това го симулираме много често при обученията и ефектът е така наречения аха. Може да направим с помощта на изкуствения интелект, да речем, стратегия за навлизане на нов пазар, с тия мислещите модели, много по-такъв голям документ, базиран на много повече изследвания и да обсъдим този документ, подготвяйки се за среща с менеджмент борда, с шефа на компанията, с финансовия директор, с директора човешки ресурси. Всички тези биха били симулирани агенти от изкуствения интелект. Приложенията са милиони и когато човек види едно приложение, му хрумват идеи за още хиляди такива и затова казвам, има нужда да им бъдат отворени очите,
агентите вече са на лице. Ако някой покаже едно приложение, хората ще излезат с стотици, но тук идва момента, когато дойдат тия хиляди идеи, опират нещата до изчислителна мощ и тук Европа трябва да се подготви с малко по-сериозна инвестиция, според мен. Вие дадохте примери как агентите, използващи изкуствен интелект и базирани на тази технология, съкращават време, съкращават разходи на компаниите за маркетинг и други процеси. Водят ли обаче те до съкращения на работна ръка? Променят ли пазара на труда осезаемо? Променят го, да. Вече започнахме да усещаме, специално в България, където има доста такава сериозна прослойка от програмисти и софтуерни инженери. В България и по света фирмите не наемат младите софтуерни инженери. Завършилите наскоро студенти в технически университет и математика по-трудно се намират работа, защото старшите софтуерни инженери с помощта на изкуствен интелект могат да свършат работа за 100 и повече млади софтуерни инженери. И в момента това се усеща на пазара. И други видове професии ще бъдат засегнати, но единственият вариант е просто хората и младите хора по-бързо да се научат да го ползват, защото ползвайки го, те ще бъдат много по-конкурентоспособни в професията, в която са се избрали. А появяват ли се нови професии? Някой трябва да ги прави тези AI агенти, някой трябва да ги надзирава, контролира. Определено. Значи тук най-трудно е да се прогнозират какви ще бъдат новите професии, но всички и Световния икономически форум в Давос и други институции казват, че ще имаме повече нови видове професии, отколкото ще бъдат, някои от тях ще бъдат загубени. В момента с prompt engineers, нали, тези промптовите инженери, които дават заявките, сега идва ерата на context engineers, тези, които генерират контекст, защото изкуственият интелект е толкова умен и полезен за нас, колкото ние му дадем тази допълнителна информация, за да може да ни генерира точно за нашите нужди. И каква точно информация, не да е твърде малка и не да е твърде голяма, и начини, това са пък тая новата, нали, професия, идея за контекст engineering, инжениране на контекста. Ще има много нови професии. Когато излезе интернета, нямахме social media manager, нямахме такъв search engine optimizer, който оптимизира търсенето, а в момента много хора, десетки хиляди са заети. Ще имаме нещо подобно и с изкуствения интелект, но просто трябва да ползваме средствата с един дух на създатели, които могат с негова помощ да създадат нещо ново, и това ще ни направи готови, когато се появят нови ниши, нови професии, да скочим. А младите хора, дигитално, така родените с дигитални технологии, бързо се справят. Просто нужно е и фирмите, и гражданското общество да дадат повече възможност за експериментиране. И в този дух Акта на Европа и неговия алианс и другите институции, които създават, ще помогнат, но една проактивност от всеки един от нас е нужна, за да можем да го ползваме по-добре. Много ви благодаря за този коментар и успех. Петър Иванов, бизнес консултант, мотивационен лектор и бестселинг автор.